Сега, значи, механизма на тези на тия офшорки, организирани по този начин, като един една огромна мрежа, която се контролира от Лондон, е една нова форма на Втората световна война. На конфронтацията, специално между главните герои на тази война, Англия и Германия. Това е война между Англия и Германия на финансовото поле. Сега ще ви кажа как става това. Немските гяволета, като нашите тук, изнасят в Швейцария най-вече капиталите си, за да избегнат данъчно облагане в огромни мащаби. Огромни. Това, което е в Кипър и в Исландия, е капка в морето в сравнение с огромните немски пари, които отиват и в други офшорни зони. И това става така, че немски пари допринасят за благоденствието на англичаните. Отново Англия става победител по този начин в една такава хитра конфронтация. И какви мерки предприеха правителството на Ангела Меркел? Тя започна да финансира групи от финансови инспектори, да речем, влага някаква сума 5 милиона евро за дейността на такива финансови инспектори, които отиват и на място успяват да се доберат до адреси, до имена на такива вложители и чрез силата на всякакви възможности, които са в възможности на държавната власт, да върнат средства от порядъка на милиарди евро. Значи, вложени 5 милиона евро за дейността на такива комисии, донасят доход на държавата от порядъка на 1000 пъти повече средства. Тоест, те почват по-малко да си възвършат част от тези незаконно изтекли в офшорните зони капитали. Но и това е капка в морето. Войната се печели отново от хитрите англичани. По-слаби индустриално, аз би казал, те са по-мързеливи от нас, англичаните, но умни. Финансисти, политици, умна политика. Маргарет Тачер, да видите, наскоро тя почина и във връзка с погребението, което беше на държавно погребение. Покрай нейното погребение станаха и лично на мене се изясниха някои важни страни на нейната дейност и нейната заслуга за оформянето на такава една система. Офшорното контролиране на офшорните зони от банките на Ситито. На тази златна квадратна миля, където така я наричат англичаните. Златната квадратна миля, където се намират всичките банки, Банка в Ингланд и другите нейни подразделения. Маргарет Тачер даде тон за формирането на една здрава, сериозна финансова система на базата на паунда, на английската лира, която пък заздрави положението и стабилизира финансовото положение на Англия и икономическото също, което беше в хаос преди нея. Аз трябва да ви кажа, аз съм разговарял с англичани, които казваха, ние в навечерието на управлението на Маргарет Тачер, буквално ние бехме една соцстрана, подобна на България, на това. Тук се развиваха идеи на марксизма, в университетите доминираха преподаватели по марксизъм, не по какво да е, а по марксизъм. Аз се учудих как в
английски университети се преподава в много по-голям мащаб марксизъм. Маркс се обяви в една анкета в навечерието на 2000-та година, беше обявена анкета сред англичаните, коя е най-популярната личност за цялото изминало хилядолетие. Англичаните посочиха личността на Карл Маркс. Боже мой, аз като почнах да разговарям с колеги и им казах какво е било резултатът на марксизма в нашите страни, те така се облезаха. И тая желязна лейди дойде и каза: стоп на всякакви такива марксистски приеми в икономиката и в финансите. Всички нерентабилни предприятия се затварят. Затова тези, които станаха на улиците след затварянето на тези, са едни от яростните противници. Аз видях протести по улиците на Лондон срещу държавното организирано погребение на Маргарет Тачър. Но видях и на поддръжници, демонстрации на поддръжници на политиката на Маргарет Тачър. Този голям банкерски център, алтернативен на ситито в Докланд, където беха изградени небостъргачите на банки като Баркли, като HSB, по времето на Маргарет Тачър възникнаха. И там беше създадена тази система, която достигна до това съвършенство в наши дни, която действа, която управлява един паричен капитал от порядъка на 32 трилиона. БНП на брутния национален продукт на Англия е от порядъка на 2 трилиона. 2 трилиона. А този офшорен капитал, който те управляват фактически и фактически могат да го ползват по какъвто си искат начин. 32 милиона. 16 пъти повече от брутния национален продукт за една година. Сега, къде е България? Ето е България. И нашите геолета изнасят по този начин, нали, с примитивните скъсани чували, пачките, внасят ги в тия офшорки и тия пари отиват за благоденствието на други хора, не за българския народ. Ето къде е положението и мястото на България. Сега, обаче, тук има хора, много умни, с много силна воля, така наречените на такъв уличен език български, борчетата. Това са, да речеме, бивши барети от кръга на тези фирми, които създадоха дори и Цветелина, дори и Бойко, охранителните, към които се стичаха огромни пари. Защото те пазеха собствеността на СИД, на ВИС, на тия, които беха първите, които успяха да се юрнат и да обсебат голяма част от онази собственост, която буквално се раздаваше след падането на комунизма. И те взеха, естествено, първи беха в надпреварата, взеха изходни позиции, много поставящи ги в благоприятно положение. И затова оттам те почнаха да израстват и станаха най-мощните икономически групировки. Вярно, че използваха и доста нечисти, и това беше голямата им грешка, вместо да отидат и да тръгнат към чистия, светъл бизнес, те се опитаха да печелят бързи, лесни пари, затъвайки в тъмните бизнес сделки. И така възникна у нас сенчестата икономика.
която заема необичайно висок процент. Необичайно. Тя е втората причина за бедствието на нашия народ. Сенчестата икономика, която първо не плаща данъци и второ подкопава финансовото и икономическото положение на страната по един необичайно ефективен начин. Подкопава го, не допринася за развитието. Механизмите са ясни, те са описани в класическата икономическа наука. Добре, какво е бъдещето на България от тук нататък? Моля? Не. Още е рано да говорим за бъдещето. Тези хора, дори ще кажа и някои имена. Един от тези хора в последно време, много активен и близък до висшите кръгове, е известният Румен Николов Паша. Този човек със силна воля, човек решителен, човек добър организатор, ако беше използвал своята енергия за да развива светъл бизнес, България нямаше да бъде на това държаве. Но те, подмамени от човешката алчност и от греха човешки, това са грешници, които ще отидат директно в ада. Те не си дават сметка, че има Бог, че има възмездие. Ако беха влели своята енергия за развитие на такъв бизнес, каквито случаи има, например, в страна като Чехия. Такива хора, като Пашата, в Чехия насочиха енергията си за развитието на светлия бизнес. И Чехия сега е една процъфтяваща страна. А преди промените бяха почти на едно и също ниво. Малко по-добре бяха. Но ние затънахме. Защо? Защото има много грешници в тази страна. Много грешници. Включително и тези, които се добраха до такива позиции. Да организират такива мощни икономически формации, като СИФ, като СИК и ВИС. И в момента продължават. Защо? Защото има вече и прецедент, има и условия, има вече и традиции в развитието на тъмната сенчеста икономика. Лесни пари, лесни възможности за изнасяне на парите в офшорните зони. Сега, такива хора като него, не само той, какво направиха? Полакомиха се за печеливши бизнес на някои пак големи бизнесмени, които горе-доле клонеха към светлия бизнес. Но не съвсем. Например, като този Гришта Ганчев от Ловеч, който построи един китайският завод за Great Wall, колите. Той имаше една система от ВЕЦове, той е собственик, водно-електрически централи, много така примамливо и апетитен бизнес. И Пашата се хвърли око на този бизнес и поиска с рекет да го усвои. Заплахи и така нататък. Но не мина номер. Неговият апетит се насочи и към електрическата компания, тая чешката, ЧЕК, или как се нарича. Искаше и нея да купи на много ниска цена. Как? Класическия начин не. Протести срещу ЧЕК, организирани от него, което ще доведе до падане на акциите на тази компания. Тогава какво следва? Купуване на тези акции на ниска цена, нормализира се положението, акциите се качват и разликата е чиста печалба.
тези протести беха организирани. Не беха протести на бедняци, които са достигнали едва ли не това, беха организирани в Благоевград. Хора ми казаха, видяха хората, които дойдоха и плащаха, за да се правят протестите. Обаче процесът излезе извън контрол. И доведе до това, което вие наблюдавате. Това е истина. Сега, другата голямо направление, за което искам да ви кажа, което също играе роля, това е така наречените дериватни задължнялости на големите банки по света. Какво значи това? Значи, този механизъм на дериватните механизми са измислени от големите финансови играчи и в Ситито, и в Уолл Стрит. Какво означава това? Те пак водени от човешкия грях на алчността виждаха и изобретиха тази система на деривати, които означаваха сключване на договори в бъдещи операции, които в бъдещето като един вид въображаеми парични операции, зад които няма реално обмен на стоки, но които се базират на някакви мъгляви оценки за бъдещи търговски спогодби и реален стоков обмен. И такива спогодби биваха фиксирани като реални на документи само операции, фьючерси ги наричаха. Фьючерс идва от английската дума future, което значи бъдещи операции, които предвиждат в бъдещето някакви операции. И за тях започнаха да се планират финансови операции, т.е. пари, които са нереално съществуващи, а само въображаеми пари. Но те се натрупваха. Те ставаха предмет на спогодби. А спогодбата има две страни. На човек, който поема задължение, и на човек, който задава и който приема тези договори. Всички големи банки на базата на такива операции, наречени дериватни задължения, това е точната научната в икономическата съвременна наука понятие, натрупаха такива задлъжнялости от следния порядък. Ще ви дам с примера на такава задлъжнялост на една от големите банки в Европа. Deutsche Bank, най-голямата банка в Европа. Брутният продукт, годишен продукт на Германия като цяло е 2,5 трилиона евро. А дериватните задължнялости само на Deutsche Bank са 55 трилиона евро. Фиктивни пари, които не съществуват. Никой не знае какви ще бъдат тези бъдещи, дали реално ще се случат, дали реално ще има такова покритие в бъдещето, след, да речем, 10 години. Никой не знае. Това са фиктивни пари, които реално са легнали върху точно определени субекти и обекти на такива договори, на такива договорености. Това са балони, които могат да предизвикат икономическа криза, спрямо която кризата от 1929 година
ще бъде райска градина. В сравнение с кризата, която ще се получи в резултат, ако такъв огромен балон бъде спукан. И такъв огромен балон се е залепил до всички голями банки по света. И дори и малки. Всека една, например, дългът на България, който се оценява там не знам на колко милиарда, това е един подобен дериватен дълг, но за мащабите на България така горе-долу отговаря на мащаба и на самата българска. 37 милиарда. Лева. Не, евро. 37 милиарда евро. Да. Това е колосален. Горе-долу. Колосален. Това е 3 пъти. 90% от брутния вътрешен продукт. 90%? Да. А виж, За в Германия, само на Deutsche Bank, не 90%. Колко? 55 делено на 2, колко е? Айде да кажем 25. Значи 2500% от брутния вътрешен продукт. Германия с тия задлъжнялости е много по-близо до ситуацията на Кипър, отколкото България. Да. Като това е нашия, включително задълженията на банките. Иначе държавният дълг е само 14%. Не, аз говоря само за една единствена банка. Да. А това са и държавните, и семейните задлъжнялости. Това са огромни балони, които ако ги събереме в един цялостен балон, се получава балон, който ако бъде спукан, никаква световна война не може да бъде сравнена с последствията, които могат да дойдат от това. Ето това е второто направление, което е източник на бедността на народите и най-вече на народи като България. Първият, за който ви споменах, и вторият. Друго нещо ще ви кажа. Самата Англия, която управлява 32 трилиона фьючерсни капитали, офшорни капитали. В самата Англия вече си дава сметка. И аз следа, много си. Да.